И здравейте, приятели! Днес ще играем в Fantasy Craft и с мен е Сакафар. Ще играем GTA. Здравейте. Ще играем GTA. Двамата ли ще вървим или не? Двамата. Първо се разделим и се сещам на едно баче. Няма нищо. Вау. О! Беги. Аз обирам айтемите. Оле. Какви айтеми намерих? Аз убих един. Сега сме двама. Айде да вървим двамата тогава. Много запалка. Да знаеш. Сега- Айде бяга от мене. Бяга да не те запаля, бе, брат. Айде бягай. Ще се убим след 5 минути някъде 10. Добре. Ма не са от мене. Сама хат мен. Тогас. О, да. Да знаеш какво намерих. Имам златен меч. Нямаше. Ами аз ко? Аз пък имам запалка. Браво. Ти оня убили го е? Да. Ще отида на моето място, където вчера бях. Ето го. Тук са най-хубавите айтеми, мисля. И не мога да отворя както вчера. Ако някой ми каже как се отварят, тези работи ще бъде много добре. Охо. Охо. Още 5 минутки. И ще се бием. Без мога да намеря един чест. Но какво правиш, бе, Дани? Събим ли бе? Не. А защо идваш при мен тогава? Мислих, че събим. Аз съм за теб, защото там всичко протърси. О, знам една къща. И аз знам една къща, махни са. Ти пропусна един чест, за който беше на пътя, обаче аз преди ти го бях взел. Ето тук има един голям чест. Мисля. И ето чест. О, я! Аз се намирам никакъв... Майко, аз имам лош късмет. Аз намерих много хубави работи. Дъма ли ми ли? Няма са хубави. Дъма. Оле, аз съм в супер голяма къща. Мислих, че тук има чест. Трябва ще да разгледаме тук. CJ идвам. Станаха още 3 минути.
Само тук да има някакви айтеми. О, е. Ох, на едно дърво вчера бях намерил аз. А, ето тук. Сега хора, който не знае тук къде е айтем, аз знам къде е. Къде е? А, ето и тук. Как се бяха, бе? Как бях тук? Вчера ги забравя. Аз съм до моста ти... О, аз съм в... Стана още една минутка. Ой. Странното, че не мога да намеря никакъв чест. Аз моля според тебе. Намерих. Почваме да се бием вече. Добре. Ела в CJ House. Не бе, да се дебнем там. Да се бием, да се дебнем. О, добре. Щом искаш да се бием? Ще. Имам Golden Apple. Ти? Ела на барч. Къде си? Сега идвам. Дебни малко искаш, ако ме виж някъде ме би. В гроб ме би, всякак там. Аз не мога да намеря, бе. А била на барчето. Или на CJ House. И сега ще дойде. Хоп. Или си? Сега ще чакам. Аз съм на CJ къщата. Ти? Надалеч съм. Дойде след моста. Надалеч съм, сега ще дойда. След моста нататъка. Надалеч.
Става вечер и идвам към теб. Идва. Идвай към моста. Моста, окей. Опс. Добре. От моста надолу, към другия град, към една голяма табела. Окей. Видиш ли я? Голямата табела. Сега се качвам. То голям мост бе. На баскетболното игрище. Ало. О, към една табела нататъка съм. Ще ме видиш. Ти на кой мост си? Направо ела на баскетболното игрище. Където? Това баскетболно игрище. Ще съм там. Ела до голямата къща. До квартала на TJ. Се. Дето е към къща на TJ. Айде им копе. Ходи. В една жълтата къща съм. Давай, знам. На CJ къщата. Да, о. О, Тихо е, мамо. И хора, тук съм, извинявам се, обаче майка влезе в стаята. Аре, идвай, се бием. На канала съм, брат. До канала съм. Аз съм там също. Но не си там. Как да не съм бе? О, не, жълтия. Да, долу, дет има. Сега напред или назад? А? Сега напред или назад? Стой там, където си. Добре. Стой там, където си, бе. Стоя бе. Ето та. Ай, бой. Добре, би ме браво. И това ли ще е за този клип? Еми още ще снимаме. Тъпко Любко е тук. Давай, влизай. Кой е тук? Любко, влизай. И... Добре, хайде. Ще влезна. Где да ти са гавот? Влизай. Давай. Точно где да го биш в начало, брат? Гласувайте. Аз гласувах. Напиши са гавот. Help!
Даниела. Айде, къде си ти? Ела сега да търсим майка ми, после ще го търсим. CJ House, тук имаше един чест. Добре, дай да го видя. Я моля, оставяйте ми да ги видя. Добре, ето ти една ендър перла. Давай. Нека да би! Давай. Ковтосо е. Добре. Пак ли ще играем, бе? Да. Защо? Добре, айде да спираме клипа. Добре, това ще е за този клип, ела от мен. Subscribe-нете ма, за да има още. Ела до мене, бе, лига, бе. Ще има още минигейм. И довиждане, приятели. Довиждане. И здравейте, приятели! Днеска сме в Фантасти Крафт. И сега играем GTA минигейм с кой? ето я. Кой е той? Сакафар. Така. Има си име. Тук са много души. Сега в момента трябва да сме предпазливи да вземем хубави айтеми. Ама много предпазливи. Учествайте. Дай, оня тука. Мисля, че беше преди. Ай, ела. Отварям. Ела. Идвам. Тук знам как ще излезем. Виж. Аз ще не мога излезна. Не може. Айде излизаме. Ела тука. Ела, виж. Внимавай, че Любкото е с Хозуни хак. Сега преди малко излезна. Идвам. Знам къде има чест. И аз знам, е тук горе. А не, тук нямаш. Мисля. Тук преди имаш чест. Много малко. Аре, бе, аз съм на едно дърво, се качвам. Да, видях. Има чест. Айде, я. Оп. Аре, вай тука. Аз тука минавам винаги. Първият епизод, мисля, че ще ви е харесал. Тука пак е... О, видях някой. Ала. Трябва да сме предпазливи. Е, тук на път има един чест. Е, нататък е. На пътя. Много лай. Е, но ма връща. Кой има? Дай им на мен. Е, вземай ги. Ела тук в една къща да спока. Любчо. То се хак. Е, то се хак, човек. Той е хак. Ела кажа. Ела преди... Ей, това момиче, ела. Кое? Значи ли? Ей, това момиче. Що го следваш, бе? Така е. Защото има женски скин. Аре! Няма сега измъкни, ще е лесно. А къде отидем? Ето къде отидем. Ай, в Карс. Аз следнах в Карс. Ясно. Сега гледайте какъв дрифт ще правя. Ай, чао, е здравко. Аз ще мина, бе. Няма миниш. Сигурен? А зато и там мина. Как ма мина, бе? Има, минеш ли сега? С контрол ли караш? Здравко, как се на толкова бърз, бе? Като юпър съм. Как се на толкова бърз, бе, брат?
Аре, аз ще изчакам. Как стана толкова бърз обаче? Не знам. Как му мина? Аз не бях. Скоро ще игра. Как сковище, бе? Сега ще ми забравя. Как му минаш, бе? Аз пък справя дрифт. Ой, Здравко, какво се хилиш като мря, бе? Смятам, че ще минавам. Как ме минаваш, кажи? Как? С контроли ли, че как? Значи няма как да се движи. Вижте сега, хора. Ще добавя... Не, един пич. Не, ти няма да